Здравейте, аз съм Виктория Жасан, треньор на хандболния клуб Бяла, родом с Украина, град Херсон. На 2021 година дойдоха в Бяло, кмет и община повикали как треньора. Много мислили, защо това е много такова важна крачка. Имам и семейство, и супруг, и малко дете. Сега на 7 години, отива в първи клас в България. Много харесва на него. И той повече от нас знае език. И много мислили, защо има много такива ситуации, малко дете и супруг, и имали всички работа, но искали да попробвам нещо ново. И отивали в България, за първи път само отивали в Бяло да гледам. Какви условия, какво таков, и много харесва, за мен стала Арена Бяла. Защо знам, това е моето място, къде трябва да работиш, а кога имаш място, къде искаш да работиш, наистина искаш да правиш велики неща. И след тога, на феврали на 2021 година, дойдоха в Бяла и започваме да работим. Само започвали с деца. Още отбора на жени няма. Отбор на жени започва от сентември. Това е много важно, сама подготовка, зала, много важна подкрепа. Подкрепа и от нашето руководство клуба. И тога момичета таков, можем и вземем и шампионство, и таков с много работа, и малки правили много работа, но те започвали по-късно, защо всички отбори за малки започвали по-рано, а ние особено 16 годишни, 14, това уже на 2003, това за тях трофеи. И след май месец, 2002, ние стали шампиони на България. На мен тук хвареса какво? Малки град. Всички да знаят, всички да такова. Ако нещо отиваш някъде, всички да помогнат. Такъв. Имаме за сега приятели. Защо кога дошли в Бяла, много трудно. Нямаш приятели. Кога в Украина има приятели, тук да не знаеш ни език, нищо, но много хора, кои искали да помогнат. Такъв. И много помогнали деца. Те обучиш, с тях много бързо обучиш език. Ти кажеш на руски и ти бързо. А, такво, да. И бързо кажеш на украински, на български език, и само мисля с тях и по-бързо ти уча. Сега моята син отива в първи клас и наистина много добре говорит. Имало ли моменти на трудности, в които да си кажете: не трябваше да го взимам това решение, трябваше да си остана в Украина? Не съжалявам, защо тук имали всичко. Това е само важна подкрепа. Ние тук чувстваме подкрепа от всякъде. Сега всичко дойдоха тук, благодаря, защо и на кмета, и на община, защо помогли. Кога започвалась война, февруари 2002, тук дойдоха понад 80 човек беженци. Те живее Флора и някакви хора дали своите кищи. И сега моето семейство, майка, брат с децата живее тук в едната кища. Родители на моята супруг живее сега тук в Флора, защото ние всички от град Херсон. Той 9 месяцев беше окупирован. Сега освободили, но там но е страшно, сега много ракети, танки се стреляют. Вчера в нашата градина прилетели две ракети. Но имаме и приятели, кои сега и отива на война, и живее в Украина. Много страшно. Ти отиш на тренировку и държиш телефона, защо не знаеш какво стане с твоите приятелями, семейства, родителями, и влизаш на матчеве, трябва да мислиш за матчеве, но много трудно е так. Перерив, гледаш на телефона, какво там, нещо не става. Мислите ли, че ще се върнете в Украина, макар и на гости? Да, много искам, и много искам да по-бързо свърши тази война. За какво си мечтаете?
за мечта е да влиза в своята къща, да не знам много липсва за нея. Това е моето цялото живота. От малки до сега. Каква е формулата на успеха? Формула на успеха – работа. Ние всеки ден имаме тренировки от 2 часа до 9:30. Всеки време кажем на малки, ако вие искате да играете, да побеждавайте. Играть могат всички, но не всички могат да побеждават. Тога трябва да повече тренирате. И хора, кои не могат да станат големи спортисти, има дисциплина в живота. Какво искам да кажа на България? Искам да пожелавам всичко само мира. И всичко друге в България има.